Аре. Пусти ме първи, бе! Пусти ме първи да ги доминирам, бе! Пусти ме първи, бе, майка и ме бавам, бе! Дайте с мак десетки. Пушата, брат. Fucking пушата, брат. Иво, циганин, ти трябва да си... Задави се от тебе, манго. Майка ти няма да ме стреляш, ще тєба путката, майче! Вземи. Слушай, Дай ми го, ако искаш, вземи си каша. Дайте да направим врътката с Сато, брат. Каква врътка? Пак ли я, бе, брат? Не, бе. Ей, аз Сато ли казах, Боже Господи. Слушай, дайте с бътли да направят. Те ще смукнат и ние ще направим. Това е тази въртка, ще кажеш? Те ще смукнат и ние ще пушнем през смока с Добре. пак десетки, брат. Добре. Шифт. Пикни, манго. Смоквам сити. Смокват. Смоквам сити. Лети смок. Екстра. Флашвам. 3, 2, Как не е бабра? пил. Може ли да си тестваме рефлекса някъде? Иво, циганин. Давай, Ти ще взем. фърля, слушай, фърлям глокчето нататък и ти се мъчиш да го оцелиш. Еба, каква пака, брат. Това е много Соник, изи, ела бе. ти флашна конектор, или ето ти ми флаш, аз съм смак да си. 2 seconds later. И кон, и мейн. Брат. Покажи, курво! Ела тук да... Лажи, Тонка. Зад тебе. Копале, що ми е толкова лесно, бе? Що ми е толкова лесно, бе, брат? Мале. Смете, брат, волт. Ясно. Какво правите, геймъри? О, не питай, брат. Копале, аз почна да ги убиваме. Копале, какви сте момент? Ако ние паднеме, аз спирам фейста, знаете. Спирам. Натам, Искам да го видя това, майка му дева. натам Дайте ми отиват стига нещата. да ги пия. Слушай. Дайте ми стига, искам да го пикна на карактера да моя путката майчина, брат. Вземи я тази бомба, мама и Ани бе, тета. техно, бе. Откача ви побеснявам, запаля къщата, бе. О, колко е лесната игра. Лесно му на Тонката да играте. О, че. О, Майко. Страни, браво, брат. Запалиха го нашия. На глава, браво. Умра. Мидо. Пиква. Мидо. Той нагъл е, брат. Брат. Странник, ево сме, брат. Ево сме едното да ги пробвам. Ево, брат. Пусти на първи. Пусти на първи. първи си от. Аз ще му дам веховете. Да смокна, че мой да теглят. Смаква, майко казва. Много ми е Конектор лесно, много ми наби е води, наби води. Лок. На един Браво. бро. Давай бато. Идва бъмен. Найс. Иво го, циганин. Какво да ти се скарам, кажи, дървен философ смахнат. Дай да играм с този Bloodline, брат. Направо, ако искаш. Набиха бъме. Лека, бе! Макаре то креви На плажа, брат, тяхна. Вземи калашиката. Брат, този дед го уби на мида първия, 77 в 9 с калашника през На времето. мен интересува, искам да препарат, бе, брат. Къде си, бе? Е, сега трябва да сме ръжба трябва. Дай ме. Ма, да взривиме, или? Не мисля, че ще набият бата, ай да набият, брат, ние сме калашници, някой да остане. Да взривя на 1.48. Добре, изряваме. И след това влизаме заедно. Конектор. Кон. Имаше един. Сайт.
Ей, един такова, коннектор, двама коннектора. Горе. И някой да дойде. Едно. Още един. Още един на моя майката. Темпо! Убийте го, бе, Зад доминирайте сайт го. май. На едно сте двамата. Добре. Тук някъде темпо. Браво, бе. Браво, Бе, абе, ние... Това пари има ли? Втори. Втори, добре, мерси. Опале, каква е втори мапа? Ще го смокна, брат. Дай ми смок. Ето тук е за сити. Дай. Дай ми смока, странник. Аз ще запаля пивър, дай. Two seconds later. Пилър. И мене смокнах. Още инсайд. Ой! Зверове Може да сте, бе, излезеш, може да пратя излезеш. име. Много интересна игра. Браво. Много интересна играта, бе, момче. Падете 3 маба, брат. Метна игра. Отивам. Ай, Пук. Тако. Накалф. Другия на сайт. Ляво. Браво, бе. Да ли го пущаме, бе? Майка му да е, Мира, бе. бе. Къде е то Букук? Покажи ми го. Долу нас. Ало, да. Къде е педал? Аз нямам нерви, шутка, че аз искам да му отрежа главата вече. Али, пиенка! Е, Слушай, няма да се притесняваш, бе. Само искам да се притесняваш. странник, давам темпо. Само искам да се притесняваш. Смоквам. Аз къде играя, бе? Мид. Смоквам мид. Смоквам мид. Смоква е мид и ходи бото, брат. Бед няма да играе сам. Смоквам. Има хора на... Отивам бото. Странник, Има стой да двама мид. подадеме. Браво, бе. Не са набиете повече, 4-5. Браво, бе, Още странник. мит. Един мит има. Не умерете, брат. Може да отидат към джамп. Къде съм, бе, брат? Пати смолка. Безкрайно. Къде си, бе, циган? Ма само един лут... Брат, само един лут ли ми трябва? Иво, сега го вадиме, брат. Айде да пазим. Да, Айде, пазете, Не, две дай да ще пазим. Ти лут Аз си, съм бе, на сега го 20. вадиме. Добре, хубаво. Браво, чакай! Браво, да ти ям кура, бе!